Спорт в обектива продължава след рекламите. След като видяхме по-интересните новини от света на футбола на професионално ниво, сега нека да погледнем какво се случва и в един от най-приятните турнири за любители на футбола, а именно Каменица Фенкупа, тъй като този турнир вече има своя шампион. Това е отбора на Малки страсти. Ето как се стигна до тази титла на култовия отбор от София. Отборът на Малки страсти от София е новият национален шампион на Каменица Фенкупа 2016. Кулминацията на турнира, който за поредна година превърна лятото в серия от незабравими футболни емоции, се проведе този уикенд в Пловдив. Финалът събра 12-те отбора регионални победители. Те бяха разпределени в 3 групи по 4 отбора. След много интересни и равностойни матчове, в полуфиналите се изправиха Вибден Пловдив срещу Fresh Market Бургас и Агрохикс Шумен срещу Малки страсти София. И двата мача предложиха много емоции на зрителите, които бяха дошли да наблюдават мачовете. Финалистите бяха определени след ДУСПИ. И двата мача в редовното време завършиха при резултат 1 на 1. Fresh Market бяха по-точни при ДУСПИ-те и победиха с общ резултат 4 на 2. Малки страсти пък се наложиха с 2 на 0 при изпълнението от Бялата точка. А в герой се превърна вратарят им Иван Андонов. В финалния сблъсък също имаше какво да се види. Той бе ръководен от Атанас Узунов. Малки страсти откриха резултата в първите минути с гол на острието от Цветозар Табаков. Само минута по-късно нападателят на Fresh Market Мартин Марков израни със силен диагонален удар. В началото на второто полувреме Малки страсти натиснаха и дръпнаха напред с 2 гола. Първо се разписа Теодор Тодоров. А след него едно попадение добави Добри Михайлов. Въпреки това, Fresh Market не паднаха духом и успяха да се върнат в мача. А голът за крайното 3 на 3 падна минути преди последния съдийски сигнал. При ДУСПИ-те нервите на Fresh Market не издържаха и след два пропуска, при които топката срещна градите, всичко бе в краката на Добри Михайлов от Малки страсти, който реализира и донесе голямата радост за своя отбор. Разговаряме с капитана на тази годишните шампиони в Каменица Фенкупа, Владимир Магерски. Ами, това е коментар за това, което се случи. Ами, нямам думи. Допреди малко ми беше малко по-хубаво. Радвам се за момчетата, за нас всичките, тъй като турнирите от подобен ранг са тежки, тъй като цяло вложихме много. Ай, нямам по-друго да кажа. Финала за малко и да го изпуснете. Водехте с 3 на 1, позволи се да ви изравнат, стигна се до ДУСПИ. Fresh Market са много силен отбор, много сериозен отбор и просто в момента, в който ние поведохме, те започнаха по всякакъв начин да търсят гола. Докато това ни прибра нас и така допуснахме някои грешки, при които стане изравняването. В смисъл нормално. Имаше ли съмнение в някой момент във вашия отбор, че може да не спечелите? Винаги има съмнение, смисъл и притеснение, но на практика показахме, че вярваме способностите си. И това ни донесе такъв крайен успех. Тук на няколко пъти преди мачовете ви чух да си говорите помежду си, че никой не ви брои за живи и изведнъж станахте шампиони. Още в началото на турнира, така като ни представиха и беше смисъл самото ни име. Самото ни име е така, вдъхва малко недоверие, но повечето хора забравят, че в София на практика е най-тежката каменица преди финалния турнир. И по принцип е трудно отбора, шампиона на София да е слаб отбор. И нас малко може би така ни обиди това, че организаторите подходиха с недоверие. Не точно организаторите. А може би ви надъха по някакъв начин? Ние сме си достатъчно мотивирани. Не е необходимо другите отбори да ни вкарат допълнително мотивация. Как
Как ще оцениш като цяло турнир тази година? Поне тук финалният турнир беше изключително равностоен като цяло. Много мача завършиха. Изключително добра организация на Каменица. Ние за първи път играме финали на този турнир, за което трябва да благодаря на Стефан. Много добра организация. Отборите наистина бяха на много високо ниво, тъй като отпаднали отбори от едни градове имаха възможността да играят и в други, ето примерно както Фрешмаркет, Софийски отбор. Ние играхме с още един пловдивски, освен Вибдент, Българи са Софийски отбор. Нивото беше много високо, мачовете бяха много тежки, много равностойни и в общи линии се решаваха от дребни детайли и характер. Очакваме ли до година пак да... Живот и здраве, стига Каменица да организира турнир, със сигурност ще участваме. И сега голямото приключение, Барселона, Меси и компания. Еми, отдавна бях чул, че Меси иска се запознае с нас и наложи се да пътуваме. Въпреки че голямата награда им се използна на косъм, момчетата от Fresh Market имат сериозен повод да празнуват. Те също ще пътуват до Барселона и ще гледат на живо мач на Испаньол. Какво е твоето мнение? Какво не стигна на твоя отбор за да спечели този финал? Мисля, че играхме много добре на финала. Върнахме се от 3-1, стана 3-3, даже можех и да бихме още в редовното време. И после дойде рулетката на дуспите и там вече нямахме малък шанс. Просто малък шанс там и ние изпуснахме, ДФК караха и така станаха нещата. Ти беше един от тези, които изпусна дуспа. Толкова ли е трудно наистина тези дуспи накрая, наистина ли такова психологическо значение имат? Да, да, наистина всеки може да изпусне дуспи. И Меси и Роналдо си изпускали дуспи, просто е късмет. Оцелиш хубаво ъгъла и е гол, ама това е. Виждаме и сълзи в твоите очи. Голямо беше желанието да спечелите този матч и като цяло турнира. Аз ходих миналата година в Барселона, видях Меси. Сами беше още по-голям желанието да го е втори път. Но нищо, живи здрави да сме. До година, ако има пак, се бориме с Каменица. Спечелиме и това е. Как оценяваш цялостното представяне на вашия отбор? Все пак станахте регионални шампиони в Бургас. Сега тук достойно представяне, финал с дуспи загубихте. Мисля, че се представяхме много добре. Ело на всички момчета. Всички играха много силно. И продължаваме напред и това е за другата година. Как оценяваш ти нивото на организация, на силата на турнира, на другите отбори? Това беше най-силният турнир на Каменица до сега, който съм играл. Всички отбори бяха много силни. Организацията на Каменица Фен Клуб беше невероятна. Обстановката е супер и браво на Пловдив, уникално просто. Супер. Някои думи за твой отбор. Отдавна ли играете заедно като цяло или просто сега се събирате за този турнир? Да, да, ние си играем отдавна. Доста пъти сме станали шампиони, но има такъв момент, който няма шанси, си втори. Третото място в турнира остана за отборът от Пловдив и Дент. Четвърти останаха момчетата на Агрохикс от Шумен. Разговаряме с едно от големите имена в българския футбол, Божидар Искренов. Господин Искренов, как оценявате турнира, който се проведе току-що Каменица Фен Купа? Еми, това е колко години вече този турнир. Мисля, че това е нещо много добро и пожелавам да бъде все по-добър и по-добър и по-популярен. Както видяхте, днеска беше уникално шоу. Просто и самото време беше благословно към всички участници. Беше хубаво. Всички турнири, които правят Каменица в годината, които са във всички, почти всички родове на България, става голямо шоу и много зрелищно. И това е едно оттърсване от, как да кажа, от същността на нашето ежедневие, защото всички знаем какво напрежение живеят всички българи. И това е нещо хубаво. И се надявам този турнир да стане все по-популярен и по-популярен и по-голям, ако мога да кажа. Бяхте да наблюдавате финала, малки страсти от София спечели. Заслужен победител ли са те според вас? Еми, за да стигнеш до финала и да станеш пръв, значи си го заслужил. Да, имаха шанс. Просто в спорта без шанс не може. Играха момчета, пожелавам успех и честито. Но и всички други клубове, които играха, които са много интересни имена, сега не ги споменавам всичките, наистина дадаха всичко от себе си, забавляваха се, което е най-важното. И до година те ще участват отново, защото това е нещо, което желаят наистина много и по този начин се забавляват. Помагат ли такива турнири? Дори за българския футбол, защото те са на аматьорско ниво, но все пак се тренира спорт, футбол. Независимо, че са аматьорски, видяхме, че има много сериозни момчета, да, млади момчета са наистина, не са имали шанса да играят голям футбол и просто това е нещо като утешение и като хоби вече, но наистина дават всичко от себе си и забавляват.
По време на награждаването бяха раздадени индивидуални призове на най-отличилите се играчи. За първи път в 14-годишната история на Фенкупа беше връчена специална награда – Железния защитник, в чест на легендарния Трифон Иванов. Тя отиде при непоклатимия бранител на Агрохикс – Латин Венков. Христо Челоков от VIP Ден пък беше обявен за най-атрактивен състезател. Наградата за най-добър вратар логично отиде при Иван Андонов от Шампионите Малки страсти. Почетната награда за отбор Фейрплей беше присъдена на момчетата от Ел Галактикус 2 от Стара Загора. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев връчи купата на шампионите. Голямата награда е пътуване до Барселона и едно уникално по рода си приключение зад кулисите на Камп Ноу, предвождано от легендата Христо Стоичков. Освен че ще гледат на живо мач на Барселона, момчетата от Малки страсти ще посетят и музея на отбора и ще имат възможност да се срещнат очи в очи с петкратния носител на златната топка Лионел Меси, както и неговите съотборници. Да започнем от там. Един страхотен финал се получи на тази годишната Каменица Фен Купа. Как я оценявате вие от ръководството? Оценяваме много успешен сезон. 14-то издание на Фен Купа беше много успешна поради ред причини. Първо, успяхме да задържиме броя на участници, защото ако ги няма участниците, ние няма да сме мотивирани да правим този турнир. Над 15 000 човека взеха участие в тази годишното издание, което само по себе си е рекорд, защото 14 години поред този турнир се случва. Благодаря на всички участници. Най-важното е, че има фейрплей на турнира. Това ни е основната цел, да се събират приятели да играят футбол по терените на България на Каменица Фен Купа. Много дълъг сезон. Почнахме април, приключваме средата на октомври. Слава Богу, времето ни пожали. Аз мисля, че по-добри условия за футбол не е имало. В смисъл такъв, че климата е перфектен. Благодарим на община Пловдив за страхотно съдействие и сме изключително щастливи, че тези финали случиха в нашия град, града на Каменица, Пловдив. Може би от години насам това е един от най-равностойните и най-силните турнири, които се получават. Да, за мен беше изключително удоволствие. Днес към сутринта съм спрял да гледам мачовете. Такива обрати вие сами видяхте. Драма имаше постоянно. В крайна сметка накрая остава само един отбор и поздравявам шампиона Малки страсти, защото те всеки отбор заслужаваше спечели, но те показаха нужната воля и хъс и да им е честита Фенкупата. Те ли са наистина заслужили шампион Малки страсти от София? За мен е да, вчера ги наблюдавам. Те за първи път са на финали, абсолютни дебютанти, обаче показаха класа и наистина заслужено спечелиха. Освен футболните страсти, Каменица Фенкупа има и доста благотворителни инициативи тази година. Разкажете малко повече. Така, за трета година поред направихме каузата Дари гол. За всеки един вкаран гол на тази годишното издание се заделя по един лев в специален фонд. На финалите специално за всеки гол се заделяха по 20 лева. Накрая общата сума е около 10 000 лева и ще се инвестира в града на шампионите, в случая София, за подобряване на футболна среда. Какво означава това? Дадено игрище, което общината заедно с наше съдействие ще реновираме, ще сложим осветление, за каквото стигнат парите. Това е идеята на тази кауза. И трета година успешно се случват нещата. Тоест хората са мотивирани да вкарват повече голове, за да се трупат повече средства за тази кауза. До година да очакваме ли още по-силна Каменица Фен Купа? Само ще ви кажа, до година очаквайте неочакваното, защото Каменица Фен Купа става на 15 години и от сега работиме, страхотен екип сме и делонощно мислиме за този проект. Живеем и дишаме с него, така че ще има много нови изненади. Все пак 15 години си е сериозен юбилей и с нетърпение очакваме да стартира 2017 година. Може ли да измислите по-голяма награда от тази, която давате сега среща с отбора на Барселона? Ами, при 3 години бяхме на същата тема, защото тогава наградата беше посещение в Бразилия на стадион Маракана. Оказва се, че има по-голяма награда да се влезе зад колиста на Камп Ноу. Ще има по-голяма награда, колкото и невероятно да звучи, но не мога да ви разкрия нищо повече. Още работиме по въпроса. С това приключи 14-то издание на Каменица Фен Купа. На шампионите им предстои да се насладят на плодовете от своя труд, а на останалите отбори да се готвят за бъдещите издания на най-големия и вълнуващ футболен турнир за приятели в България. Малки страсти е номер едно!